Здравейте хора, аз съм FreePlays и днес играем в Legendary PvP. Преди малко влязах и убих един човек и взех тия айтеми. Моите айтеми бяха някакви кожени, убих такъв. И сега ще играя с по-хубави айтеми, не ми се снимаше с кожа. И така, преди 2 минути и тия диамантки и всичко, виждате, те се бият тук. В принцип, знаете, че като се удари някой извън зоната, т.е. в PvP-то, като се прибере, може пак да го бие. Това на мен лично не ми харесва, но така вече са го измислили. Ти си правил PvP, да, се махам. О, той пич изиска ли да излезе? Пич. Хей, пич! Той е афка. Той дъжд много ме дразни, защото когато имам Fire Aspect на меча, то винаги ще има дъжд. Да. Не обичам джъмпа. Виждате колко диамантен има, аз съм Iron и тя може да извади някой диамант. Нещо не ми излиза. Те са с прот четворки и виждате, че сега и аз сигурно ще мога да ги бия. Да, ето, виждате, че аз мога да ги бия. Сега стана лошо. Hook my life. Нямам голденка. Вече излезнахме от това май. Някой пише на Rest в PvP. Да, има някой. Не е честно! Тук-що бях измамен. Биеме с Kit Starter. Sharp 3 Fire 2. Този меч е по-добър от диамантиния. Поне аз така мисля. Самия кит до някъде е по-добре, защото ви дава повече айтеми. Добра новина, дъждът спря. Скелет. Споменах за това, много е гадно. Да, и умрях за пореден път. Видяхте, той имаше лек, аз нямаше какво да направя.
умра и с него направо ще се ядосам сериозно. Не можах да му взема нищо на този. Някой се бие в дупка. Споменах за това много гадно нещо, което може да правиш, като удариш някой извън свободната, така да кажем, необезпокоена зона. И като удариш някой отвън, след това ти се прибираш, той те яде лек и те убил. Аз не съм толкова развит в този сървър. Даже тази кирка не знам откъде я имам. Няма значение. Тъпото е, че видяхте по какъв смешен начин ме убиха. И ако няма никой за PvP, ще трябва да свърши клипа. И да. Клипът ще бъде до тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз бях FreePlace. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се за мен и чао!